За пореден път председателят на Атака Волен Сидеров нападна вицепремиерът Валери Симеонов и го обвини, че нарежда на местни шефове на институции, визирайки директорът на полицията в Созопол и директорът на РЗИ и Бургас, доктор Георги Паздеров, да затварят заведения по морето. Който познае от три пъти какъв е този човек, какво работи, получава награда от 100 лева, имам ги джоба си. Ето. Този индивид е шеф на МВР Созопол, на районното управление. Казва се Милен Гайдарджиев. Такива хора в момента са пришпорвани. Сега няма да повтарям моите обструкции към вице-премиера Симеонов. Са пришпорвани от него да отиват и да затварят заведения, да слагат патрулки и тези патрулки да стоят денонощно и да заплашват. Лично този индивид е заплашвал определени заведения, че аз са отворили, аз и аз ги е арестувал за 24 часа. Председателят на Атака поиска премиерът Бойко Борисов да разговаря с Симеонов относно функциите му на вице-премиер. Не може един вице-премиер от цялото правителство да, така да се каже, да се прави, пак ще кажа, търсен най-меката дума на ротен старшина, командир, който да командва служители по министерствата, по етажите, без самите министри да знаят. Това не е редно. Самият Сидеров не видя нищо смущаващо в атаките си срещу Симеонов. Според него това няма да взриви патриотичната коалиция, а дори ще я заздрави. Председателят на Атака обаче не е оптимист, че коалицията Обединени патриоти ще се яви заедно на предстоящите евроизбори през май до година. Там аз до ден днешен нямам отговор от коалиционния партньор на НФСБ, председателя Валери Симеонов, дали той ще бъде с нас в тройната коалиция. Той не дава ясен отговор. Волен Сидеров внесе в Министерския съвет свой проект на анекс към договора за добросъседство с Македония, с който Скопие да спре с спекулациите с българската история.